Ало? Ало? Ало, Дофинке? Чакай малко, да ще кажа. Чакай малко. Чакай. Ало? Кажи сега. Ало, Дофинке? О, Дофинка, ба! Моля да се върни си при мен, Дофинке, не мога без теб. Няма ти инсталирам повече шамар на вратлето. Моля ти сама како? Какво Дофинка, ба? Ало, Дофинке? Какво Дофинка, ма? Аз съм Кюсминюн, ма. Ко се прави са наприятно пред на автобус, ма? Нека Дофинка. Ало? Ало? Купил съм апартамент, съм купил 50 квадратни метра, в него ще живееме. Ало, како, моля да се върни за... Абсолютно, моля се. Ко каза? Ало? Ще идем до Запирново лапето ще вземем. Той има годишна, как му простуха косми под месецата, моля да се върни са како. Ало? Ма како, мамо?